Казвам се Георги Христов и съм производител на бира Иляк. Логичният въпрос, при положение, че сте производител, защо идвате тук да си търсите работа? Защото опита ми като финансов и бизнес анализатор и образованието ми, искам да не ги губя, искам да продължа да занимавам с това, което съм занимавал и преди, като смятам, че производството на бира е едно прекрасно хобби. В смисъл, смятате, че можете да съчетавате и двете? Да. Тоест, смятате ли, че нашия форум е място, за което и хора, които са предприемачи като вас, могат да намерят нещо за себе си? О, със сигурност да. Също така те могат да намерят, ако те вече имат изграден бизнес, който си го поддържат, който работи изцяло и 100% в него, те могат да намерят даже и фундации, даже и образователни инициативи, които са много полезни за, може би, тяхно свободно време, като доброволчески. Така че да, смятам, че са много полезни. Лично за мен също са много полезни. След като разгледахте поне едната зала на нашето изложение, какво мислите за изложението тази година? Смятам, че е много полезно среща с много стари познати и приятели. Съответно обменни опит, кой докъде е стигнал, кой какво е направил. Виждам нови неща, например Fulbright. Лично мен беше много интересно. Така че да, смятам, че е много полезно и с нетърпение очаквам да видя втората зала. А намерихте ли възможности за професионална реализация? Намерих много добри контакти и се надявам да си бъдем полезни просто.